само го гледали разлики с нас. Той е на... Не на снимки, той е на видео. Само го следи с апарат. Не така само гледай да ти е в обектива. Ама да натискам? Не, на видео е в момента снимки. Аха, добре, давай. Няма, давай. Той си на едно место.